Искам думата, госпожо председател, да започнем с четене. Не ви чух. Бихте ли повторили, господин Добрев? Да, искам думата, за да преминем към гледане на следващата точка по същество. Това е моята процедура. Ако искате, продължете дори на гласуване. Добре, господин Добрев, заповядайте за доклада. Така че започнахме Благодаря, точката. госпожо председател. Проба. Деляне, готов ли си, Деляне? Деляне, готов ли си? Деляне, готов ли си, Деляне? По-силно. Доклад. Проект на решение за одобрение на предложената от Министерски съвет актуализирана пътна карта за климатична неутралност на Република България. Комисията по енергетика обсъди проект на решение за одобрение на предложената от Министерския съвет актуализирана пътна карта за климатична неутралност на Република България. Въз основа на проведеното гласуване, Комисията по енергетика с 11 гласа за, 4 гласа против и без въздържал се предлага Народното събрание да приеме решение за одобрение на предложената от Министерски съвет актуализирана пътна карта за климатична неутралност на Република България. Няма как тук имаме трибуната човек.